Добър ден! Последният работен ден от седмицата ще е и последен от серията слънчеви и топли дни. След обед времето ще остане слънчево и топло за сезона. Вятърът ще е слаб на места в източна България до умерен от северо-исток. Към 15 часа температурите ще са между 21 и 26 градуса, а по морето 21-22. Толкова и температурата на морската вода. В планините ще е слънчево и топло за сезона. На 1000 метра се очакват температури около 16 градуса, а на 2000 около 11. Ще е почти тихо или със слаб вятър от северо-исток. Обширен антициклон задържа атмосферните процеси над Западна Европа. Там ще е ветровито, облачно и дъждовно. Малък вихър се спуска към Черно море и източните Балкани. През почивните дни той ще стане причина за облаци, вятър и по-ниски температури в страните около Черно и Егейско море. В събота и неделя с умерен до силен вятър от северо-исток у нас ще проникне по-хладен и влажен въздух. В източна България ще е облачно. В крайните източни райони ще превалява. Вълнението на морето ще се усили. В централна и западна България облаците ще са по-малко и ще е предимно слънчево, но по-хладно. В понеделник облаците над цялата страна ще намалеят до слънчево, но температурите ще останат почти без промяна. Във вторник ще има нови заоблачавания с усилване на вятъра, но без валежи. Такава е нашата прогноза. От мен приятен следобед с Нова телевизия.